сега ще ходя на автор за концерт. Je suis très heureuse. Вече е супер, започваме. Стария Кристос Пиренс. Аре, 3, кас! Идвам за всичко. Не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Познаеш нищо за мен. Време е дошло, караме да кажа било. Всички го постират. Време усмеха и дойде, монета с чувство нова марка неха и дойде. Момента, в който всичко ме се моли, само чух София да вига. Чупи се от работа, пречиствам нищо на шепата. Ще поръчам от едното и от другото, само като гило месец на чудо. Нещо за нас би да има.